един ден преди да влезем в кампания за парламентарни избори 2017 в студиото на медийна група Добруджа посрещаме вице-адмирал Пламен Манушев. Добре дошли. Благодаря. Радваме се, че местен човек оглави листата на политическа партия ГЕРБ. Това по някакъв начин ще ви помогне ли, господин Манушев, в тази кампания? Надявам се да помогне, но първо искам да кажа, че се радвам, че се върнах в родния си край. Никога не съм скъсвал връзката с него и винаги съм се чувствал доброжанец и на президентската кампания навсякъде казвах, че доброжанец съм аз и се радвам на останалата част от България. Но чувствам се сред близки хора, много познати, а пък край морето, общините, там пък ми мина живота. Освен Варна, отговарях, освен първоначално за половината българско крайбрежие, от Варна до румънската граница, а като командващ флота за цялото крайбрежие. Така че Добруджа ми е много близка на сърцето. Тази кампания със сигурност няма да бъде от леките. Напротив, очертава се много тежка кампания, защото и партиите, и коалициите, които са се устремили към 44-я парламент, са много. Определено може да се каже, че лично няма какво да ви атакуват. Това се видя и в президентската кампания. Никой не се осмели да каже каквото и да е срещу Опитаха вас. Опитаха се да измислят нещо. Но за партията ви атаките са сериозни. Как ги посрещате? Първо направихме сериозни изводи и анализи от президентската кампания, от президентските избори. Отчетохме положителното, което направихме, то не беше малко и отчетахме и явно и грешките и слабостите, щом загубихме изборите. И това беше много важно да направим този анализ. Направи се освен в ръководството на партията, също така с актива на партията. И аз смятам, че поуките са извлечени, направени са и сме готови. Готвим се усилено от доста време, не от вчера и от оня ден. Готвим се за тези парламентарни избори. Знаете, че Бойко Борисов, премиера в предишния, подаде само ставката, не беше принуден да го прави, направи го като сметна, че резултатите от президентския вот карат нас да отново да попитаме народа, желая ли да бъде управляван от правителство на ГЕРБ и затова и се явяваме на тези парламентарни избори. Наистина ще бъдат трудни, напълно съм съгласен с вас. Виждаме каква е обстановката. Те ще бъдат трудни не само и заради вътрешната обстановка, и за геополитическата обстановка, за регионалната обстановка. Всичко това прави така, че се чувства напрежение в обществото, в хората. Хората са притеснени и за своята сигурност, и за бъдещето на държавата, а и за ежедневните си нужди, така че съм убеден, че ще бъдат много трудни тези избори. Определено имаше едно неразбиране към политиката на политическа партия ГЕРБ през мандата, изтеклия мандат, всъщност той не беше и целия мандат, но сякаш хората искаха нещо повече. Разбрахте ли какво искат хората, за да го заложите сега в кампания? Много добри неща се направиха и никой не го отрича това. Виждате, и служебния кабинет почна да проверява, но премиера служебния каза, че намери една подредена държава. Една държава, в която финансите са сложени на местото си, чувства се сигурност в банковата система, чувства се сигурност и в бизнеса. Този икономически ръст от 37 съвсем не е малък в една обстановка, в която цяла Европа излиза от кризата и България има доста по-висок такъв икономически ръст. В много сфери много сериозни неща се направиха. В сектора сигурност се приеха закони, които организират този целият сектор, дават някаква сигурност, спокойствие на гражданите и дават организация на държавата да реагира във всякакви ситуации и по охраната на границата. Виждате, че справяме се и то може би най-добре в Европа. И винаги виждането е било, че трябва този проблем да се решава от цяла Европа, не само от България.
самостоятелно или от всяка държава самостоятелно, което се чу и Европа чу тези думи и на нашия лидер Бойко Борисов, а и на тогавашното ни правителство и се отпуснаха специално 160 милиона границата, не се завърши преградни съоръжения, дойдоха Европейската агенция за гранична и брегова охрана, заедно с нашите граничари охранява границата. Значи това е част от проблемите, които хората смятат, че са много сериозни, емигрантската вълна и тази неконтролируемото влизане на бежанци през границата ни. Това е едното. Но хората, може би, не е достатъчно за тях това, което се направи. Дали е било обяснено? Аз мисля, че се обясняваше правилно, но с президентската кампания се видя, че хората искат промяна, сериозна промяна, искат по-бързо решаване на проблемите, искат по-бързо подобряване на жизнения стандарт и може би едно от най-важните неща, хората искат да чувството за справедливост да се го върнат. Те загубиха вяра в институциите, в държавността, загубиха вяра в правосъдната система, което ако не го върнем, няма да може да се, няма да може да просперира нашата държава, няма може да върви напред. Така че тези неща са залегнали в програмата управленската на ГЕРБ. Главното в нея е, че тя е направена така да продължи започнатото и направеното и да го доразви. Има и доста нови моменти, които като най-главни приоритети е и образованието е изведено, също така спорта, развитието на бизнеса и най-вече отпадане на административната тежест върху бизнеса. Това е, може да бъде много сериозно, много сериозно в помощ на бизнеса да не губи време в бюрократични процедури и структури и в бюрократични процедури да се губи времето за различни документи, а това да падне тази тезис цялата на администрацията. Това е също много важно. Знаете, ще продължи програмата за саниране. Външната политика беше добра, балансирана, уравновесена. Ние наистина сме един център за стабилност на Балканите. За съжаление, около нас регионите не са добре и то погледнато във всички посоки. И на Юго-Исток, в Сирия и в целият Юго-Исток и в Ирак. На Северо-Исток проблемите между Русия и Украина в Черноморския регион. За съжаление и на Запад. Какво се случва сега в Черноморския регион? Нищо много не се случва. Случват се в Черноморския регион, се случват нещата, които са планирани от след 2014 година от НАТО, ръководството на НАТО. В последната тази среща наистина доста сериозен, така доста сериозно се говори за флотилии в Черно море, за напрежение. Не, не се е променил нищо в Черно море. Тези за флотилия не става въпрос в да идва някаква да се прави. Когато се говореше за една флотилия миналата година, това беше за една група кораби между български, румънски и турски кораби евентуално. А тези кораби, които са последните групи на НАТО в Черно море, те са идвали и те идват от 90 и някоя година. Във връзка с решенията от Варшава миналата година, ръководството на НАТО и държавните глави на държавите членки, на това беше среща на върха във Варшава юли месец, решиха да се засили предното присъствие на силите на Алианса. Искам да ви кажа, че до 2014 година нямаше никакво присъствие. Корабите са идвали от 1995-1996 година, правили сме учения, включително са участвали руския флот, флота на Руската федерация, така че не е било такъв сериозен проблем. Но във Варшава се реши да се засилят ученията и това, той термин е адаптирано предно присъствие, т.е. означава не постоянно присъствие, а в зависимост каква е обстановката и колко е необходимо. Ако има засилване на напрежение, на криза, може би ще бъде по-голямо. Сега не е толкова значително и не идват постоянните групи на НАТО. Той има две такива от фрегати и противоминни кораби. Идват част от тях по няколко кораба и правят учения с нашия флот, с румънския флот, което за мен е напълно нормално. Ние сме членове на НАТО и нашите моряци също трябва да
следват и да работят и да се наложи да воюват с процедурите на НАТО, за да, да говорят на един език. И това правим общо. А мислите ли, адмирал Манушев, че е удачно изобщо да се преразглежда членството ни в НАТО? Ето и тая сутрин имаше такъв разговор между не. Ваш представител и представител на БСП. Какво означава една ревизия изобщо не, на членството? Не, категорично не. Не. Това е този, аз няма някой сериозна партия да говори това нещо, включително и БСП непрекъснато оказва, че са за членството в НАТО и в Европейския съюз. За мен това е един от най-важните избори, които държавата ни е направила. Не хващат се за приказките да бъде... на Тръмп, че е остаряла организация и сега... Не, не. Това, което казал в предизборната кампания американския президент, много неща е казал. Аз не вярвам така фактически да бъде, защото неговият вице-президент на срещата по сигурността в Мюнхен каза съвсем друго. Каза, че изцяло са зад НАТО. Това, което искат американците, европейските държави да харчат малко повече пари за отбрана, защото в по-голямата част от средствата бяха оставени на американците. И те искат да натиснат, а сигурно Тръмп като и като бизнесмен иска всеки да плаща за това, което правят. Така че не стои въпрос. Това е един от най-важните ни избори, да сме заедно с европейските народи, с Европа и в НАТО. В НАТО аз съм свидетел и съм работил от първия ден, преди даже да станем много, преди да станем членове на тази организация. Ние нямахме друг избор тогава, началото на този век, защото България беше оставена сама, слаба и не можеше по никакъв начин да се гарантира националната сигурност. С влизането в този голям съюз, ние имаме тази гаранция, защото когато за теб има една организация, която казва, че не може никой да те напада, защото има член 5-ти, и ако някой ти направи нещо срещу теб, цялата тази организация застава за теб. Това е национална сигурност. Това е изключително важно. Не може да става въпрос да излизаме от НАТО. Други въпрос е, че отношенията между НАТО и Русия се развалиха, а те бяха много добри. Повярвайте, само в щаба на НАТО, в главната квартира, в Брюксел имаше около 100 руски офицера, служаха в главната квартира. Сега са по-малко. Но не е НАТО причината да се развалят отношенията категорично и в Черноморския регион. Аз съм поне моряк 10 години от 2001 до 2011, до 2014 по-скоро. Действаше една военноморска група от 6-те черноморски държави, която се командваше от един от на ротационен принцип, от един адмирал от държавите по крайбрежието. Това е България, Румъния, Украина, Русия, Грузия и Турция. И сме били, бил е руския кораб, бил е български, ходили сме в пристанища, всички на всички държави, посрещали са на това е до 2014, не е толкова отдавна. С цветят, значи бяха нормални, обстановката беше нормална, чувстваше се спокойствие, нямаше напрежение. Сега се промениха нещата, геополитиката и желанието на Русия пак да стане водеща такава световна сила, доведе до това сигурно напрежение, но искам категорично да кажа, че повечето от нещата, които се правят от НАТО в източния фланг, особено в нашия югоизточния фланг, не североизточния, са символични. Те само показват ангажираността на НАТО, че не сме сами и че зад нас има такава военна структура и организация. Не можем да бъдем плацдарм, защото не се готвим за война. Аз заявявам абсолютно категорично, че съм имал достъп до най-големите тайни на НАТО. Никога не сме планирали да нападаме Русия или да воюваме срещу Русия. Никога. Обратно. Искаме Русия да е заедно с всички нас, за да се борим с предизвикателствата на модерния свят сега, които са много сериозни, които заплашват всички. И Русия включително, и цялата западна цивилизация е заплашена от такъв екстремизъм. Накрая да ми кажете, защото предполагам, че много срещи и разговори ще имаме във време на кампанията, но какво и колко стабилно мнозинство трябва на политическа партия ГЕРБ, за да продължи политиката си? Българският избирател ще реши как да подреди следващия парламент и от това как ще бъде подреден зависи и колко стабилно ще бъде едно управляващо мнозинство евентуално. Имаме сериозно и може би и горчивия опит от коалиционната
коалиционното управление, знаете, в... И от правителство на младсинството имате също опит. Да, и от това имаме, но в последния 43-я парламент много трудно беше, но аз смятам, че решението беше правилно в 2014 година, защото беше национално отговорно да се състави правителство и България да не влиза в един такъв, една такава спирала на нестабилност политическа. И се надявам след тези избори да се намери мъдростта в ръководителите на политическите сили, които влязат вътре, да се намери начин да има мнозинство и да се състави правителство, за да продължи България. Много сериозни неща ни чакат и ако влезем наистина в тази спирала на нестабилност, аз съвсем съм притеснен за нашето председателство на Европейския съвет до година от 1 януари, а то е изключително важно и от него ще зависи и авторитета ни като държава членка на Европейския съюз, т.е. дали имаме административния капацитет като хора подготвени да ръководят нещата, които са на целия Европейски съюз на над 500 милиона население. Така че от анкетата, която направиха в ГЕРБ, като най-естествен партньор на членовете на ГЕРБ, и смятат, че са реформаторския блок, че са патриотичния фронт, но може и други, не знаю, може и воля на господин Марешки. Зависи как ще се подреди парламента. Нашия премьер, включително каза и на госпожа Нинова вчера, заповядайте да седнем, да видим какво може да направим заедно. А вие с кого бихте седнал на един дебат в Добричка област? С всички, който желай. С всички водачи на листите, да. Да, с който желай, можем да говорим по всички въпроси. Красимир Янков е водач на листа на ВСП, познавам го. Можем да говорим, много пъти сме говорили с него. Красимир Янков, доктор Адемов. Да, доктор Адемов е изключителен авторитет в социалната област. Настимир Ананиев като председател на комисията по транспорт. Доста неща и той направи. Не, сериозни хора са и можем да говорим. Сериозни Нещо. Хора влизат да. В сериозна битка. Да, да. Сериозна битка. Такъв не е края. Много сериозни проблеми има областта. Аз доста време, си запазвам правото. Някои неща са направени, други не са успели. Аз от тези срещи сега непосредствено преди предизборната кампания, хората си казаха повечето болката, отколкото какво е направено успехите, защото всеки приема, че направеното добре е задължение на правителство, трябва да се случи. Слабостите и проблемите, нерешените са наистина проблем и трябва това да се опитаме да направим, да ги решим тези проблеми, за да живеят по-добре хората, а добружанци го заслужават категорично. Благодаря ви, адмирал Манушев, желая ви успех. Благодаря ви.